Казвам се Ангел Узунов и в момента съм департмент менеджер в компанията ICT Stripes. Над 17 години опит в IT екосистемата в България, като моята кариера започна като инженер, технически инженер и през годините премина повече към менеджмент ориентирани роли и позиции, тъй като това беше моя интерес. Когато поех ролята на груп менеджер в компанията, групата, която поех беше около 20 човека. В момента тази група прерасна с времето в департамент, като в момента общия брой на хора в департамента ми е около 180 човека. Проектът продължава да расте, въпреки че икономическото състояние на глобално ниво позволява да имаш огромен растеж всяка година. Тоест успяваме ефективно да менажираме ситуацията, която се случва в екосистемата и въпреки че има времена, които са неблагоприятни за растеж, нашата компания продължава да расте. Респективно всеки един от отделите в компанията продължава също да нараства всяка година. Най-важното за мен е като качества, които един менеджер трябва да притежава, е това да има много добра дисциплина на работа, да има много голям фокус в това, което прави, много големи нива на ангажираност, мотивация и най-вече изключителни умения да работи с хора, да умее да помага на хората да постигат своите резултати, да се развиват и да бъде като един коуч, ако мога така да се изразя. Това, което прави компанията ни една от най-успешните на пазара в България е, че въпреки, че ние растем много, успяваме да запазим нашата култура. Имаме 5 ценности, които са нашото ДНК и колкото и големи да ставаме, те ще продължават да бъдат в центъра на това, което се случва в нашата организация. Като индустрии, ICT Stripes оперира в доста, като на първо място това е индустрията на така наречения семикондуктор бизнес, като работим с едни от най-големите имена на глобално ниво. Опита ни в тази индустрия е над 15 години. Но освен семикондуктор бизнеса, работиме и с някои от най-големите пристанища в Европа и дори на глобално ниво, където разработваме решения, които са свързани с управлението и менажирането на процесите в самите пристанища. Имаме решения, които предлагаме в здравеопазването, като официално сме в топ 10 най-големите IT компании в България. С Alexiев Group започнахме работа преди около 4 години, като стартирахме с едни групови сесии. Екипа ми искахме да подобрим своите умения и компетенции, и имахме нужда да работим с компания, която може да ни предложи добра структура като обучения, свързани с това да подобрим нашата екипност, нашата ефективност, да подобрим работата с хора, работата с клиенти, да направим процесите ни по-ефективни. Като след тези групови сесии аз продължих да работя с Ивайло, като имам индивидуални сесии с него. Всяка година в началото на годината ние правим така нареченото целеполагане, може би един от най-важните процеси, като полагаме цели, които са свързани с моята работа, т.е. с целите на компанията, целите на отдела, но също така и моите лични цели, тъй като за да бъдеш успешен в това, което правиш, ти трябва да имаш добър баланс между работа и личен живот. Т.е. трябва да имаш както лични цели, така и фирмени цели. Това, което правим с Ивайло е разбиваме голямата цел на доста по-малки цели, които успявам да проследя, успявам да знам кога съм постигнал успехи и по този начин знам, че аз съм на правия път да постигна голямата цел. Същото това, което научих е да отпразнувам малките победи, тъй като преди не го правих. Смятах, че не е важно и не е нужно, но всъщност когато постигнеш малка цел, и ти я отпразнуваш, това те мотивира да продължиш към следващата. Друго нещо, което е важно, особено когато ти се намираш в една организация, която усилено нараства всяка година. Всъщност, когато имаш много висока скорост и ти се фокусирал в една цел, обикновено си дал цялата газ на правата и отстрани пропускаш много важни детайли. Тези детайли много често могат ако ти не ги забележиш, могат да променят посоката ти от пътя и да те забавят в това да постигнеш своята цел. А също така много често тези малки детайли могат да бъдат и допълнителни възможности. Работим много в посока на това да бъдем
добри лидери. Включително важно е един менеджер да бъде добър лидер, защото лидера е там за хората си. Той работи с хората си, помага им те да постигат своите победи, своите успехи и по този начин да се развиват кариерно. Да бъдеш винаги наличен за хората, с които работиш и те да могат максимално бързо и ефективно да стигнат до теб, ако имат такава нужда. Това е много важно, да няма тази дистанция. И това е може би едно от нещата, което също нашата компания до ден днешен продължава да спазва и като част от нашата култура мисля, че работи много добре. Вярвам, че това, което сме постигнали, ще продължава да расте и съвместната ми работа с Ивайло ми помага да продължавам да постигам успехи, както в компанията, в която работя, но също така и в личен план. Отскоро работата на Ивайло и с част от моя екип също допринася изключително много за това ние да бъдем още по-успешни като едно звено.